Звед класен геймер. И ще в един нов клип, в който ще ви покажа как да си намерите готини коли. Тоест, супер колите в тази игра. Това не съм го знал. Това сега го виждам. Пегаси. Ау. Тя са марката на Зентроното и така нататък. И сега ще ви покажа как да си вземете 4 от тези коли. Едната от тях е Адер. Ето тук някъде може да я намерите. Мисля, че сега или в края на клипа ще видите някакви такива снимки на колите. Ехо, е мой. На къде е стръгнал? Добре, като цяло сега ще потърсиме колите и да ги видим на къде са. И те... между другото, тази Адер... И сега ще ви покажа, между другото в нета няма да ви покажа снимка. Сега сетих, че мога направо в нета да ви покажа. Ето я. Чакайте да я намеря първо. Че не мога да я намеря, бе. Кой? Къде? Какво? А, ето я, бе. Омага, съм сляп. Ето я, Адер. Трофей Адер или Адер трофей, не знам как се счита по принцип. Еми, като цяло. Ето това. Това е колата. Доста е готина. Един минал струва и се е доста добричка. Така, излизаме от тук сега и отиваме към следващото място, където можем да намерим колите. Или ще се видим там, или просто ще ви говоря на някакви тъпоти, докато се видим там. Тъй като това е малко така близичко, но тук и аз мисля, че повечето от вас знаят доста от тези коли, които са, но не знаете всички места, на които може да ги намерите. Аз съм абсолютно сигурен. Буквално и по пътя на улицата може да срещнете. Аз съм срещал много пъти. Много пъти. Няма си представя колко пъти съм срещал тунинговани коли на улицата, които ги карат. Тунинговани на Максия бъде. Не, някакви трошки, които са ми сменили само номерата. А истински хубави коли. Е, някой чех не са баш хубави, но да. Ето го и второто място. Ще караш ли днеска? Ето тук е второто място. Тези две коли не ги гледайте тук. Те не са ви нужни. Е, този паркинг ви е нужен. Добре. Ето, тук можете да намерите като цяло тази кола, още една кола, която е, ако не се лъжам, Динка Джестър, да, Динка Джестър. Чакайте, сега ще ви покажа, тези за вас, които не знаят марките на колите. Динката е, ето това, Динка Джестър, не е рейс модела, е нормалния модел. Тук не знам дали ще го намеря, мисля, че не. Бе, имам предвид тази кола, нали, Динка Джестър, само че без, нали, чекайте, без тези стикери, нали. И да, тази горната дете оранжевата, тя е сега тази. О, пама, чакайте, ще погледах на другата страна. Еми, като цял тази, ето ни голана на Макс. И има още няколко места, между другото не са само тези двете коли, тук може да се спомня за Енторно. И ако не се лъжа, то ли си му ера. Но аз съм тук да ви покажа абсолютно всички места. Не само тези двете. Или три, там които са. Защо съм да ви покажа на летището тунингованите коли. Тук тунингованите коли. Точно тук, на този паркинг. Тук има паркинг. Малък паркинг. Или в другия паркинг, който ако не се лъжа беше някъде тук. Всъщност не знам. Но като цяло схванахте идеята. Но, за да ги вземем и другите коли, ще трябва да смениме, примерно с Майкъл. Защото с този нямам да влезнем в Туито. Така. Добре. Какви са тия? Не, бъде от тук, бе. Че, кво? А, бя
бягал тук, бягал тук. Много добре знам какво да се трябва да такова. Добре, трябва да стигнем до ето тук. Но обаче аз... Мене най-вероятно ма знаете. Някой от вас може да ма знаят. Не обичам въобще да карам коли. Остава мой, що ти чър? Чест ничо не обичам, не обичам да карам... С тези коли като цяло. А, не съм сложил... дисплей... Subtitles, да. Така. Чакаме си нея. Тоест не, че тази кола не е яка, просто сега не ми се кара. Опа. За кога да викам таксива? То сега ми направо така. Айде. Такси, тука. Айде. Скипваме 4 км не ми се карат. То се тук буквално, обаче... Не. Това клипче мисля да е малко по-дългичко, защото не намерите абсолютно всички коли. Се изисква, нали, време и то безплатно да ги намерите. И мисля от тук да се взема някаква кола, която да ми даде малко така от някакъв късмет, защото за да имате тези коли, трябва да имате и, нали, някаква кола си пак. Не е нужда да е някаква супер кола, важното да е някаква готина така, нали? Тази вече гордо работа. Али смени са, бе. Смени са, не ми трябват минутовки. Бе, супер полицай, не исках на теб, искам да просто да смахнам прозорица, обаче не ста. Фаре, бе! Келиш такъв. Ето тука, не тука. Тука! Можете да намерите. Yes, бе, имам късмет, бе. Може да намерите, ето това, което. Някой от вас знаеха ли го това? Майне. Знам вас. Точно ето тук на този хамбар, който пише Девин Уестън, който е от така цяло от играта. Онзи... Ще няма да ви спойвам. Но един от играта и от... не от нашата. Еми да, може безплатно кукуете, което струва 350 хиляди, 375 хиляди, ако не се лъжа. Струваше. И да. Сега тяме на другото място, на което можем да срещнем готина кола. И то е ето тук някъде. И мисля този път да покара малко, мисля да спидъпна. Нали, път в първото клипче на GTA написах speedrun. Значи някои от вас си казали, а той е голям пати пръстак. Еми всеки се бърка, хора, всеки се бърка. Това ще го знаете от мен. Между другото, тези коли нямат баш тунинг на Макс, нямат неони, нямат такова, обаче са готини и може да си ги дотунинговате. Тази, например, има само външен вид и вътре. Като цяло не е тунинг на Макс, нали? Може да вие да се дотунинговате на Макс. Потвърждавам, това не са тунинговани коли на Макс. Добре. Така. Между другото, тази кола вече имам на няколко пъти, така че не се предснявам, ако ми изчезне. Даже като си ги намеря, понякога си гърмя даже. Добре. С GTA имам доста така-така някакви идеи за истериегове, за коли, които сега ви показвам. Мисля още да правя... Не знам. Така че да. Почти сме там. На почти 2 км. Но ако чувате някакъв звук, някакъв ми звъни, обаче не ме интересува. Така. Между другото, отвътре се пада малко така... Тук тя по-ретро колите. Мисля, че е моделът. Бати гадното. Между другото, ако сте с някаква готина кола, нали, пак ви казвам, трябва да сте с готина кола, че да спечелите готина кола. Като искам да кажа готина кола, имам предвид да е просто някаква, която ще ви свърши работа, която може да дига 100 км, например. Тази може да ги дигна, мисля, че без проблем, не знам. Няма се не да е между другото. Мисля, не знам, дали ви показвам хубави идеи, готини идеи, как да играете GTA, всякакви такива идеи. Но да. Ето го този паркинг. И знаете ли какво? Нямаме късмет този път. Тук трябва да се падне Тури Симуер.
Значи на този паркинг идвате няколко пъти. Значи туристката е трудна за намиране. Точно е тук някъде трябва да стои. Точно тук някъде. Трябва да стои. Ето точно така, лично я видях на една мисия. Тук е доста рядко да я намерите и да. Сега ще се върна на един друг паркинг и мисля да скипна тази част, защото не знам къде е той. Да, много да го казах. Остата ми, т.е. ръцете ми мириш на мене. Защо го обяснявам въобще това? А това е паркинг, който не трябва да влизаме по една или друга причина. Според вас какво? Според... Защо според вас не можем да влезнем тук? Така. Мисля това тук да го спидъпна. Спидъпна. Не е този. Така. Сетих се къде е този паркинг. Няма да го спидъпна. Тъй като се сетих. Да. Ехо, къде караш? Тапанар просто. Трябва да е някъде около банката, която е... знам къде. Айде, стига се блъскаме с трошките ми колата, бе, буквоци такива. Ааа, няма вижте кое имаме тука. Камил, който няма да убирам. Защото сме добри граждане. И мисля, че трябва да е този паркинг, ако не се лъжа. Аф, не бе, не. Ето тук трябва да е. В какви тъпоти започвам да говоря аз? Опа, ето го. Добре, ето го. И паркинга. Така. Готина туристическа моя кола, която намерих. Газ. И сега ще ви покажа къде може да намерите. Млъкни, бе. Така. Ето тук. Точно ето тук, където има нещо като дълга линия и тук някакви такова. И така до някаква си тук магистрала. Ето. И така цял хора, това ще от това видео. Показах ви още две места, на които може да намерите готини коли. Ще си пробвам късмета пак за адерът. Който се намира ето тук, ако не съм показал по някаква случайна причина. Ще си пробвам късмета отново. Ето как изглежда туристката отвътре. Готина е, нали? Аз така мисля. И сега ще видим. Ето ни нас. Патка. Ще ми троши колата на кукулято. Къде ходиш? Ими, нямаме късмет. А! Като казах, нямаме късмет. Това нормално ли е? Това не е нормално за дитя да не мога да мина тротуара. Добре. Ето, можем да намерим на случайната улица пак такова. И да. Не сме свършили още. Забравя да ви покажа още едно място. Добре. Така. Опа, е. Добре, а между другото това на летището дете мястото. Това сам си го намерих. Буквално сам. Просто таковах и видях. Това което ли е? Уай. Ей, тук също трябва да има една сложена кола. По какъвто и начин да искате. Даже в първото ми клипче на GTA видяхте една.
тунингована, която тук стоеше. И да, тук има всякакви тунинговани коли. Като имам предвид всякакви, имам предвид абсолютно всякакви. И тунинговани, някакви джипки, някакви други коли. Тук даже може да се падне и зенторно, както и на онзи паркинг. И като цяло, ето това е едното място, където е онзи паркинг, където намерихме онази тунингованата зелената кола с другия герой. Това е второто място. Тук някъде трябва да бъде и третото място. Ето го и него. Това е третото място. И ето го и четвъртото място. И петото място е точно на ето този хамбар, на Devin Weston, този или някои от двата бяха, беше. Еми да, хора, ще се в следващото видео. Аз бях The Gamer. Вие бяхте зрителите ми. И да, чао!